Самият факт, че след Октопод се говори единствено за Алексей Петров, означава, че той е на по-високо ниво от всички задържани. Това каза в кулоарите на парламента вътрешния министър Цветан Цветанов. Цветанов намекна, че като съветник в ДАНС Петров вероятно е шантажирал едни хора, а върху други е поставил политически чадър. Това, което свършихме заедно с прокуратурата, смятаме, че имаме достатъчно доказателства и за това се внася постоянен арест. А доказва ли връзката с наглите и наглите? Нека да не коментирам за връзки, които да си говорим в момента за Октопод и смятам, че това е една добра операция, която дава едно начало за съпълно срещу борба организирана престъпност, борба корупция и борба срастване на организираната престъпност с държавния фонд. Господин Цветанов, имаше ли сигнали от чужди служби по операция Топот? И дали имаше натиск от тях страна? Няма натиск в дейността на Министерството на вътрешните работи или ДАНС. Работим с партньорите по борбата срещу организираната престъпност. Защото знаете, че тя е гранична организираната престъпност и естествено, че когато всички сме заедно и обединени заедно, сме много по-силни, колкото всяка една държава, членка на Европейския съюз заедно. Тоест потвърждавате това, че има. Не потвърждавам нищо, просто ви казвам какъв е механизма за работа. А конкретно за операция Октопод, това е заслуга по-голямата си част и изцяло на Министерството на вътрешните работи и на ДАНС, съвместно с прокуратурата и тия екипи, които направихме за борбата срещу организираната престъпност. Приключи ли тя или чувство за хумор е проявеното от Дянков, че очакват ни скариди и калмари? Не бих искал да коментирам морските деликатеси, които може би обича господин Дянков. Аз говоря за неща, които вършим сериозно. Може ли господин Цветанов, премиера каза, война, който издържи, кой ще издържи? Държавата трябва да бъде. Господин Цветанов, какви обвинения са повдигнати на Алексей Петров като организатор на престъпната група или за част от обвиненията, които споменахте? ДДС, източване на крайни купци, проституция? Самия факт, че има изключително голям акцент и в последните няколко дни се говори не за останалите членове на организираната престъпна група, а за Алексей Петров, сами разбирате, че това е на много по-високо ниво от всичко останало. Казахте, че оперативно интересен от над 10 години. От колко време МВР работи в него? Реално. Вижте, реално държавата не е успяла да работи. Защото ако можеше да работи, смятам, че нямаше да говорим днес за Октопод. А и това, което казвате, че е казал господин Танков сутринта, означава, че просто силата му е изключително огромна, за да може да се влияе на подобни процеси, които бихме могли да бъдат развивани в правоохранителната система. Какво означава огромна сила? Липсата на политическа воля. Липсата на воля в управляващите, на министър-председателите, които са били през последните над 10 години, това също се довело до днешното състояние, което ние правим като реализация. Уверявам ви, че ако не бяхме направили това, това може би щеше да се разраства и щеше Октопода да става от малък много по-голям, което щеше да бъде пазено за демокрацията и за държавата. Работи се задържането на Алексей Петров и приключва. Не, разбира се, разследването в общи линии сега стартира. Защото ние, за да повдигнем някакво управление, ние все пак трябва да имаме достатъчна информация и всичко, което е събрано, от всичко, което е имало в службите през последните над 10 години, ние сме го положили в справката и анализа, който започнахме да работим по същество. И колективи са свързани с тази. Сами разбирате, че това нещо не би могли да отговоря, дори и вие. Господин Цветанов, не се ли опасявате, че ще се случи същото като с Маргините? Днес нов свидетел отказа показания и взел мотоцикли. Тане ще бъде вашия край, ако Алексей Петров се бъде пуснат. Вижте, дали ще бъде моят край, ако не политически човек за оставка. Аз като министър на вътрешните работи трябва да направя това, което имам по компетентност и функция. Аз не се притеснявам от бъдещата си политическа кариера, но аз имам задължение към обществото и към Министерски съвет, като представител на държавата, да създаде интересите на държавата и да върна доверието на евроатлантическите партньори, за да можем да работим с тях. Министър Цветанов, какво ще правите за държавата? Само че да мога да кажа, дали съм сигурен. За мен това, което е доста притеснително от това, което чух вчера в един от утрешните блокове, когато един журналист, ваш колега, каза, че просто не знае и се притеснява за съдята, който трябва да вземе решение за поставянето на арест, ако се стигне.
Не бих могла да кажа, защото не съм в течение на всичко това, което е като процедура в момента в съда. Но това, което мога да ви кажа, е, че страхът е бил огромен. Че страхът все още продължава да бъде огромен. Аз обаче разчитам на тези граждани, на тези българи, които са се дотирали до октопода и които по всякакъв начин са били смачкани от този октопод. Нека те да ни помогнат, защото днес България е друга и съм убеден, че това, което правим, е в интерес на всички вас. Чакай,